Така, здравейте хора, аз съм Мачо 200 и днес ще ви покажа как да си изтеглите Майнкрафт безплатно. Значи първо ви трябва Google и пишете Aptoide. Така, кликате върху първото. И ви излиза тук това. Цъкате Install Aptoide, но аз няма да го цъкам, защото вече го имам. И когато ви се изтегли, трябва да го инсталирате. След като го инсталирате, влизате. Чакайте, че трябва да и пишете Minecraft. Така, тук в стаята влиза Денислав, моя брат. Здравейте хора. И ето Minecraft Pocket Edition. Но за коя версия? Не мога да разбера. Това тъпо нещо е. Стига вече де. Дразниш ма. Че един приятел ме попита как да се изтегли Майнкрафт. И аз реших тази вечер да направя клип. Часът сега е 21:18. Ще играем? Не, окни. Така. Той уж ми са апдейтна. Значи сега, пак да напишем Майнкрафт. И нали, кликате тогава върху първото. И има инстал. Кликате отгоре. И това е. След като ви са изтегли, трябва да инсталирате. Влизате си и сте готови. И това ще бъде за мен. Надявам се да ви е харесало. Ако не ви е харесало, съжалявам. Абонирайте, лайкните го и чао!